С настъпването на летния сезон, центърът на Благоевград се превърна в уютно място за разходка и отдих на местните жители и гости на града. В рамките на месец бяха предприети ремонтни действия, сред които боядисване на централните кашпи, озеленяване на градските алеи и площадки. Обновен е и районът около Американският университет, където са поставени български трикольори и щампи с символа на града. Ограденият център е много добре направен, но аз съм от Петрич. Града е много добре, облика се сменя почти всеки ден и е много добър. Най-голямата атракция в града е разноцветният таван от чадъри, покриващ една от главните улици Тодор Александров. За съжаление, атрактивната арт-инсталация няколко пъти се превръща в обект на вандализъм от страна на недоброжелателни граждани. Голяма част от жителите на Благоевград не одобряват посегателството върху разноцветната декорация. Че не трябва да се рушат, защото е направено да е красиво, а не да се разваля. Те го правят да ни е хубаво, а не да е грозно. До този момент центъра на града няколко пъти става обект на вандалски проявления. Призоваваме всички граждани да опазват и съхраняват обновения център и да проявяват отговорност към дейността на общината.